От 2013 година обучавам хора на Front Peak Trading Forum. Не всеки стана успешен трейдър, но много хора успяха. Млади хора, част от които още бяха в университета, директно изкараха второто си образование на финансовите пазари. И за няколко години изкараха стотици хиляди долари, някои дори и милиони. В днешното видео искам да споделя какво според мен беше общото между успешните и кои са стъпките, през които всеки трябва да мине, за да стане дългосрочно печеливш трейдър. Абонирайте се за канала, ако целите да имате успешен трейдинг бизнес вместо хоби, който може от парт-тайм да се превърне в основен доход. Ще ви научим защо не е нужно да се поемат огромни нива на риск и че не е необходимо да стартирате с голям капитал. Нека директно да стартираме с номер 1. Мислене 5 години напред, на английски 5-year mindset. Какво имам предвид? Трябва да мислим за трейдинга като бизнес. 90% от бизнесите фалират първата година. Голяма част от тези, които са оцелели, фалират в следващите 5 години. Това за мен означава, че какъвто и бизнес да стартираме, в общия случай няма да е лесно и бързо. Истинският трейдинг не е схема за бързо забогатяване. Пазарите могат да бъдат средство, чрез което човек да постигне финансовите си цели и мечти. В това аз много силно вярвам. Лично аз съм пример, че е възможно. Но не вярвам в това, че става бързо и лесно. И разбира се, има хора, които са имали летящ старт. Познавам такива, които стартираха през 2020 по време на COVID паниката, такива, които стартираха по време на 2021, когато беше GameStop и MemeStock, Reddit манията. Хора, които направиха феноменални суми по време на първите ауткоин избухвания 2017 година. Имам познати, които сериозно са започнали да се занимават с трейдинг през 2009, директно след финансовата криза. За Nasdaq балона повече съм чел, но имам двама близки до мен хора, които са изкарали първите си милиони през .com манията 99-2000 година. Огромен процент от тези хора, които споменах, вече не са трейдери. Изкарали са много пари, но или са ги загубили, или по една или друга причина вече не изкарват пари от пазарите. За да се разбере един бизнес устойчив ли е, трябва да минат няколко цикъла. Уорън Бъфет го беше казал: когато дойде отливът, се разбира кой плува безбански. Трейдерите, които продължават да изкарват пари от пазарите година след година, са тези, които третират трейдинга си като бизнес. Адаптират се към променящите се пазари, развиват се и най-важното, не спират да работят. И те бяха така от самото начало. На нито един не му беше лесно. Всички минаха през няколко суши и когато беше трудно, просто слагаха единия крак пред другия и не се отказваха. Номер 1 умение за всеки предприемач, а трейдерът по подразбиране е предприемач, е да не се отказва. Ако, например, отворим една баничарница в подлеза на метростанция Опалченска, сигурно няма да очакваме, че веднага ще започнем да правим много пари. Вероятно ще сме заложили в плана, че може и да не правим никакви пари няколко месеца, докато хората ни научат, разберат колко е добра нашата баница, докато изчистим някои процеси с дистрибуторите и така нататък. Струва ми се малко наивно да очакваме, че веднага ще започнем да генерираме огромни суми пари. Когато примерът е с баничарница, обикновено хората са съгласни. Но много пъти, когато става въпрос за трейдинг, си мислят, че е различно. Разгледах 7 графики и 2 видеа за Smart Money Concepts, би трябвало до 3 месеца да започна да изкарвам масивни суми. И понякога така и става. Както има и хора, които влизат в казиното и първия път излизат с 5000 лева. Не знам дали това е най-добрата пътечка. В трейдинга аз лично съм много окей с по-бавен старт и с научаване на правилните принципи и изграждането на добра основа. Най-добрите трейдери, за които съм чел, такива на които съм слушал интервюта и тези, които лично познавам, всеки един е вложил време. Обикновено години. Номер 2. Инвестиране на време в личностно развитие. Добрият трейдер никога не спира да бъде добър ученик. Тук просто идеята е, че най-добрите се развиват във всички аспекти. Грижат се за тялото си, за ума си и не спират да се развиват. Започнеш ли да си мислиш, че всичко ти е ясно, то веднага започваш да клониш към медиокрити или посредственост. Постоянно трябва да се търсят начини за самосъвършенстване, което за всеки значи нещо различно. За един е да сложи още 20 кила на клека си до края на годината, за друг може да е да спре да пие по 9 кафета на ден или да спре цигарите, нямам представа. Но моят опит показва, че добрите трейдери търсят начини как да се подобрят постоянно и извън трейдинга. Дали това означава премахване на някой вреден навик или стартиране на нова дисциплина, при всеки е различно в различните сезони. Но най-добрите, които аз познавам, се грижат за здравето си, за ума си и се стараят постоянно да се подобряват. И всичко това се прехвърля върху бизнеса рано или късно. Колкото по-дисциплиниран е един човек извън трейдинга, толкова по-лесно му е да бъде такъв и в трейдинга си. Колкото по-стабилен е като цяло, защото е фен на стоицизма, например, толкова по-стабилен е и в трейдинга. При един постоянно движещ се пазар и краткосрочно флуктуиращи резултати, това е много важно. Емоционалната стабилност имам предвид. И още много такива примери мога да дам, не знам дали има нужда, мисля, че философията е ясна. Ако си по-добър човек, по-мъдър, по-дисциплиниран и стабилен,
то това ще доведе и до това да си по-добър трейдър. По-важно е според мен от това как точно ще начертаеш даден трендлайн. Номер 3. Мислене първо за риск. Настройка може и да греша. Когато питат добрия трейдър за прогноза, много често започва изречението си с "не знам". Ето какво виждам, ето какво мисля, че би могло да стане с висока вероятност. Допускам, че може и да греша. Никой на планетата не знае какво ще стане с пазарите или даден актив. Някои хора могат да се правят и да си мислят, че знаят, но истината е, че никой не знае. Всеки си изгражда теза и теория. Без това не бихме могли да вземем никога никакво решение и да натиснем спусък. Но трейдингът е игра на вероятности. Никога нямаме пълната информация. Когато я имаме, то вече е отразено в цената. Винаги има процент на яснота или риск. Това е главната задача на един трейдър – управлението на този риск. Затова и успешните трейдъри никога не са на 100% сигурни. Разбира се, в някои ситуации имаме доста висок conviction или убеждение, но винаги допускаме, че може и да грешим или да сме пропуснали нещо. Дългосрочното оцеляване в пазарите го изисква, а трейдингът е маратон. Който остане в този бизнес достатъчно дълго, несъмнено ще е богат човек. Въпросът е да не колабира по пътя някъде. Затова и колкото и да съм убеден в даден трейд, например, имам стоп и съм го зайзнал accordingly. Сори за английския, взел съм го толкова голяма позиция, съобразно риска, който искам и съм готов да поема. А отново риск винаги има. На флора често се базикаме с това, когато някой предложи трейд и каже "взимай, тук няма риск". Супер, давай ги само такива безрискови. Сещам се за още нещо тук, което на мен лично много ми е повлияло в начина ми на мислене предвид тази точка. Има един роман на Достоевски "Играчът на рулетка". Става въпрос за един хазартно зависим човек и емоциите и мислите, през които минава. Гениално написано, както всичко на Достоевски, човека няма празен ред. В романа главният герой Алексей винаги е сигурен, че ще спечели. Това е едно нещо, което аз съм запомнил и ми беше направило огромно впечатление. Той всеки път е абсолютно убеден, че ще спечели. Че този път ще се падне това, което той иска и очаква. Има усещане, интуиция, увереност и други най-различни емоции. Всеки път. Чарли Мънгър казваше "invert always invert", обръщай винаги обръщай. Ако това е начинът на мислене на един гемблър, то урокът е ясен. Никога не бъди напълно убеден и сигурен, че ще спечелиш. Ако до тук видеото ви харесва, моля проверете дали сте се абонирали за канала, ако вече сте, кликнете на лайк бутона и пишете коментар. Безплатно е, а за мен е много ценно и ми помагате. Благодаря ви предварително. Номер 4. Bankroll Management и асиметричен риск спрямо възвръщаемост. Bankroll Management на първо място означава, ако нямаме повече чипове, не можем да играем. Ако сложим всичко на червено и се падне черно, GG, добра игра и довиждане. Затова винаги трябва да знаем с колко чипове разполагаме и да рискуваме само малка част от тях. Когато вече имаме печалби, може да рискуваме по-голяма част от печалбите, например, ако преценим. Но никога не залагаме фермата. Отново искаме това да е дългосрочен бизнес. Трябва да действаме разумно и да работим с вероятности. Иначе това, което правим, е просто хазарт с графики. Затова си разписваме трейдинг план, решаваме каква част от нашия трейдинг капитал ще рискуваме на отделна сделка и следваме плана. Ако трябва, след време променяме настройките. Ако не знаете какво трябва да включва един адекватен трейдинг план, в описанието сме сложили линк към видео, което отговаря на тези въпроси. Задължително го изгледайте. Добре, банкрола е ясен. Разумен риск за всяка отделна сделка. Втората част тук е асиметрията между риск и възвръщаемост. Това е нещо сходно между всички най-добри трейдери, както тези, за които само съм чел, както и най-добрите, които аз лично познавам. Винаги искат да рискуват малко, за да изкарат много. Някои хора си мислят, че за да имаш висока възвръщаемост, трябва да поемаш големи рискове. Това е заблуда и е тайната на всеки супер успешен трейдер. Рискуваш малко, за да направиш много. Ако греша, губя едно, ако съм прав, печеля 4. Дори да съм прав само половината време, аз правя пари. Това е the name of the game. Колко често сме прави, зависи от средата. В кой етап от пазарния цикъл сме, това ние не го избираме. Понякога сме прави в почти всеки трейд, каквото и да пипнем, всеки трейд е печеливш. Понякога изобщо не е така. Дългосрочно това, което прави най-добрите трейдери печеливши, е умението да спазват асиметрия между риск и възвръщаемост. Отново, рискувам малко, изкарвам много. Номер 5. Дисциплина. Най-трудната част за научаване. Това човек да е консистентно дисциплиниран не може да се заснеме в Рил, за съжаление. Не е вълнуващо и не вдига адреналина. В Роки филмите, как той тренира и се подготвя за матча, е заснето с мотивираща музика и трябва около 90 секунди и треньора му Мики, приятелят му Поли викат и го надъхват. В истинския живот този период понякога трае 5 години. Няма я музиката и няма кой да ти пляска.
за да те държи мотивиран. За съжаление, без дисциплина всичко останало няма значение. Най-добрият план, ако не се спазва, става безмислен. Да си селективен, да избираш само сетъпи с висока вероятност за успех, да спазваш асиметрия в риск, възвръщаемост, да си излизаш на стоповете, да си седиш на ръцете, когато е нужно, да четеш книгите, да минаваш през графиките и то да правиш всичко това консистентно. Day in, day out, а не когато си в настроение. Това изисква дисциплина. Няма как да се избяга от това в края на краищата. Всеки един успешен трейдер, който аз познавам, който е над 10 години в този бизнес, е изключително дисциплиниран човек. А тези, които не бяха, лека по лека си заминаха. Направиха някакви пари и после ги върнаха. Не искате вие да сте това. Както и да го въртим, винаги ще стигнем до работа, усърден труд и консистентно правене на нужните действия. Няма просто как да се избегне. Това е истинският трейдинг, бизнес свързан с много работа, а не схема за бързо забогатяване. Това бяха 5 общи неща между всички успешни трейдери. Благодаря ви, че стигнахте до края на видеото. Ако ви е харесало и ви е било полезно, отново ще ви помоля да се абонирате за канала и да пишете в секцията за коментари. Какви други видеа бихте искали да видите, например? Фидбекът е много ценен и ще ми помогне да се ориентирам по-добре как мога да съм ви полезен. Благодаря ви още веднъж и ще се видим в следващото видео.